ЦСКА може да последва съдбата на Барселона. Дълг около 500 000 евро може да остави клуба без трансфери до 2016 година. Сумата трябва да получат бившите играчи на червените Нилсон Антонио и Бернардо Тенгриня, които бяха в клуба едва няколко месеца през есента на 2012 година. За решението на ФИФА уведоми адвокат на футболиста Дуарте Кошта. Ако ЦСКА започне бързо погасяване на дълга, то тежкото наказание, което готвят от ФИФА, може да отпадне. В противен случай червените ще загубят правото си да привличат нови футболисти за два трансферни прозореца. Ръководството на армейците взе отношение по случая, като обяви официално намеренията си в интернет страницата на клуба. Ето какво гласи декларацията. Решението на Камерата за разрешаване на спорове на ФИФА по случаите Нилсон Антонио и Бернардо Тенгриня срещу ЦСКА ще бъде обжавано от ЦСКА пред арбитражния спортен съд в Лозана. Обжаването и пледуарията ще се изготви от адвокат Борис Колев следващите няколко дни. Смятаме, че имаме достатъчно аргументи да спечелим делото, което е водено от същите лица, които фалшифицираха подписа на Гуидо Дивани. Същевременно това е поредният случай от престъпните и некадърни действия на бившите управници от Титан. Колкото и да плащат на определени медии, техните деяния ще бъдат наказани от историята и феновете. Случаят с Антонио и Тенгариня е фрапиращ, както и много други случаи с такива футболисти и техните агенти, които са подписвали договори без състезателите въобще да са играли за армейския клуб. Състезателят Нилсон Антонио е изиграл 7 мача, а Бернардо Тенгариня 6. Медиите и обществото ще бъдат запознати с най-скандалните случаи от безобразията на лицата Иво Иванов и Димитър Борисов и тяхното обкръжение. Армейският клуб страда и все още ще страда от скандалните действия на бившите управници. Жалко е, че компетентните държавни органи продължават да мълчат по въпроса. Обръщаме се към всички фенове за категорична и масова подкрепа срещу бившите управници за намесата на компетентните държавни органи. ЦСКА няма да се огъне, ЦСКА побеждава и ще продължава да побеждава.